Хайде, кажи бал. Първо, как се казваше вашия отбор? Никола Янков. И на името на кого и защо? Никой да не говори. Чути го там. А по-високо ли ще чува? На името на поетът. Поетът Вапцаров. Още той е бил какъв? Моряк. Освен поет, да, моряк, браво. Браво. Пишел стихотворение. Да, това, че е поет, означава, че е пишел стихотворение. Точно така. Освен това, какъв е бил? Другите отбори може ли да допълнят? Освен поет, какъв е бил той? Пишел тя. И писател. Той го каза. Поет. Значи, и пишел стихове. Моряк, правилно. Освен това, още революционер ученик е бил. Затова е бил затворен в затвора и затова и са го разстреляли преди да... Даже преди да победят така, продължавам нататък. Примерно, че отговорът е положителен на вас. Така, на втория отбор. Какво означава името на вашия кораб? Нашия кораб нещо работи с неговия отбор. Не е отбор, с негови четенци. За четенци и се излезе на Козлодуйския бряг. Така, и се слезе на Козлодуйския бряг. Даже го такава песен, вие бяхте преди малко. Добре, а вашият отбор? Първият кораб, че е изработил Вапцаров. Първият кораб, на който е работил Вапцаров. Точно така. Браво, всички се справихте добре, получавате по един флаг за отговора, който разбирайте сега, защото колкото отговора на флаг ще наберем този отбор. Да кажем този въпрос. Втори въпрос. Сега ви се внимавайте. Втори въпрос. Втория въпрос е към вас. Как се сравняват десетичните дроби? Внимавайте и другите може да питам. Как сравняваме десетичните дроби? Как разбираме коя е по-голяма? Вие няма кой да отговори от вашия въпрос. С по-голям, по-малко и равно. Ама как да разбираме коя е по-голяма? Първо, кое трябва да се сравним? Първо трябва да сравним цялата част. Точно така. А след това? Дробната част. Ако целите части са равни, трябва да сравним дробните части. Така, добре, тук ще имате още една точка и вие. Така, следващия въпрос. Как се събират десетични дроби? Всеки също една част се изважда. Кой ще каже? Да желателно някой от другите отбори да отговори. Как събираме и как изваждаме? С кое трябва да се съобразим? Най-важно. С цялата част.